Те отдавна са станали любимци на целокупния български народ. Поколения театрални и филмови зрители ги помнят от много постановки. Не само телевизионния екран, не само театралната сцена, не само от филмовата лента и многобройните сериали. Те, които умеят да остават сърцата си на сцената. Те, които изгарят с всяка една роля и дали се огледат в тази роля или ролята ги прави по-добри, не знам. Но знам, че всички ние ги обичаме и чакаме с нетърпение техните откровения, било то весели или тъжни, с оптимизъм или не толкова оптимизъм, слънчеви или мрачни. Но всички тях обичам и аз. И ви, уважаеми телевизионни зрители, вие, които сте с минути за култура на телевизия Черно море, аз съм Кирил Аспарухов. Една внезапна и неочаквана анкета с едни от най-популярните актьори на българското кино и театър. Защо? Защото идва нова година. Искам да ви зареда с нещо положително, едно пламъче да пламне допълнително и да бъде още по-хубава идващата година. А пък тази хвърляме зад гърба с каквото сме направили и дай Боже това да било положително и хубаво. И така, очаквате тези минути, нали? Минути за култура с Кирил Аспарухов. А те започват след малко, ето така. Име? Красимир. Възраст? 66. Зодия? Двойна везна. Семейно положение? Свободен човек, но с сериозен ангажимент. Баща на законни или незаконни деца? Само законни деца. С любовници или без любовници? Не, без любовници, да. 100 или 200 са ролите? О, не мога да кажа. Не съм ги броил. Така както не броя любовници, така не броя и ролите. Така красиво и откровено ми отговаряш. Да. И продължавам да питам. Киното ли натежава твоята творческа биография или театъра? Или телевизията? Не, всичко за мен е забавление. Нищо не ми тежи. Много се радвам, че все още съм жив и мога да участвам и в киното, и в театъра, и в телевизията. Никога не съм се вземал на сериозно. Това е също хубаво, да. Че не се намираш на сериозно. Общото това ми беше хоби през целия ми живот, така че... Превърна го в професия. И да. Да, но аз питам и така, ролите ли обогатяват Красимир Ранков или той обогатява тях? Наверно ролите, защото всяка нова роля добавя към характера ти поне по още един штрих. Опознаваш нови съдби, нови индивидуалности, работейки върху всяка роля, така че наверно ролите не обогатяват. Ако трябва да затвориш очи и аз те питам през това време, коя е ролята, която няма да забравиш до края на живота си, какъв ще бъде отговор? Затвори очи. Ами за мен най-ценната ми роля е във филма вчера с големия български режисьор Иван Андонов. А каква роля очакваш? Всякаква. Доволен ли си от тази година, когато си отива? Много. Много съм доволен. Надявам се следващата да бъде още по-добра. Паричен и обичан ли си? Повече обичан, отколкото паричен. Нека да ти пожелая след новата година да бъдеш още по-обичан и още по-паричен. А ти си позволи на свой ред да поднесе своите поздравления на тези, които гледат в момента Минути за култура. Ами, на всички първо им пожелавам много здраве, защото когато сме здрави, както се казва, здраво тяло или здрав дух, никакво беше нещо такова. Здрав дух, здраво тяло. Здрав дух в здраво тяло. Тогава и удоволствието от изкуството е по-пълно. Можеш ли да ни кажеш една твоя любима народна поговорка? Всеки шут отзад е крачка напред. А можеш ли да ни подариш и най-лъчезарната си усмивка? Е, по-лъчезарната е, не знам. Каза той, засмя се и моя близ с Краси Ранков приключи. Благодаря. Име? Коя сте вие? Цял живот Мария Иванова Статулова. Цял живот. А в театър и в киното колко пъти сте си сменили името? О, не помня. Не помня. Да, но и да помня. За какво ли по-напред памет? Но и да помня не ровя. Но си спомням доста имена. Така да. Цитираш Вапцаров или го перефразираш? Не, перефразирам, разбира се. Добре, щастлива жена ли си? Най-щастливата на света. А щастлива майка ли си?
Много. А преди да не се прогали си? О, разбира се, щом 36 години живее с един човек, мисля, че не е малко. Значи си добра домакиня. Божествена. Преш, чистиш, готвиш? Абсолютно. От нищо не се лишавам. Помагаш ли на хората около себе си? Непрекъснато. А ще дали си на съвети? Да, стига да искаш да ги приемеш. А ти приемаш ли съвети? Разбира се. А критика? Естествено. Защо си толкова талантлива, о Мария Статулова, което е осенило така, че да бъдеш толкова щедра и от филмовия екран, и от телевизионния, и от театрална? Това е пусти живот. Ами какво да ти кажа сега? За това има вина един единствен. И да. Той е там горе. Той така е решил да направи с мен. Аз просто изпълнявам и вървя по стъпките, които той ми е начертал. И ако трябва да попитам, има ли актьори, които са забелязали по някакъв начин с обичта си за своя професионализъм? Има ли режисьори, които да са променили нещо в теб, за да направят толкова добра изпълнителна актриса? Кои имена ще цитираш? Ами аз мога да ви залея с най-добрите имена. В театъра Младен Киселов, Коко Азарян, Иван Добчев. Просто една глезотия съм. Иван Андонов в киното, разбира се, Георги Дилгеров. Абе, какво да ти кажа? Зако, а за актьорите? Хирския. Да, а за актьорите как? Започваме с Стояна, Невена, Коканова. Аз дори казвам като малки имена, защото те са вече нарицателни в нашия живот и трябва всички да ги знаят. Стояна Мутафова, Невена Коканова, Петър Слабаков, Гриша Тавачков, Стефан Данаилов, Катя Паскалева. И затова си толкова щастлива. Убеден съм. Аз съм най-богатата жена с тези приятелства. Няма друга като мен. Имам такава молба. Затвори очи, докато ти задавам следващия въпрос, за да изкочи, да, за да изкочи твоя отговор. Добре. Коя е роля? Да, затвори. Коя е ролята, която няма да забравиш до края на живота си? Ролята, която те направи баш Мария Статулова? Авантаж. Много ти благодаря за този отговор. А тази година, като си отива, ама така бързо и енергично, с какво ще я запомниш? Ами тази година с много работа, с откриване на стари нови приятели и с непрекъсната поддръжка на всичките си приятели. А удовлетворена ли си от това, което правиш? О, разбира се. Аз съм човека, който най-много се радва на сцената. Просто изпитвам гигантско удоволствие да играе. А Мария, време ли да напишеш своята биография, своите впечатления, своите спомени, своите въздишки, своите тъжни вечери, своите романтични изгриви и залези? Чак толкова всичко, надали. Но някои неща бих разказала и днес съм най-щастливия човек, защото аз видях цялата есен на живопис. Тя ме преследваше през целия път. Оранжево, зелено, жълто. Това е любимият ти сезон? Естествено, човек, който е роден през есента, не може да обича нищо друго. Зимата никак. Добре, ако аз и зрителите на моите минути за култура ти поднасят своята натрупана благодарност и симпатии и ти пожелават много здрави и още роли, ти как ще им отговориш? Ти какво ще им пожелаеш за нова година? За нова година? Ами, казва се нова година, ново време, нови шансове. Защото късмет, късмет, всички казват, ма не знам дали трябва непрекъснато това да се каже. Да си отворят очите, да гледат, да виждат, да искат да виждат. И то ще стане. И както се казва в една монодрама Надежда Сляпата, ти вярваш, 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 вярваш и то се избъдва. Сега, Мария, тъй като зрителите не могат да те целуна така пред новогодишно, аз си позволявам от тяхно има да те прегърни да те целуна, за да усетиш тяхната любов и обич, защото тя ще прилее чрез мен. Съгласна ли си? Давай газ. Да, давам. Име? Елена. После? Актриса, майка, приятел, партньор, обичаща. Дива, луда, непримирима. Понякога тъжна, потъваща в бездна, счупена, сглобена,
ролите ли са тези, които те обогатяват толкова много и ти дават толкова творчески лица? Ам целият живот. Но ако говорим за театъра, да, ролите ме държат в една много добра вибрираща кондиция и не ми позволяват да не се съхрана като човек, като човешко същество с всички качества на човека. Тоест, моята сензитивност е непрекъснато събудена, тя не спи. Моя инстинкт е събуден. Говорим за театъра, защото в живота инстинкта ми на майка, на човек, който иска да обича и да бъде обичан и да си дава любовта, също работи, но за театъра мисля, че най-много разчитаме на инстинкта си и на логиката на поведение. Но в същото време еуфорията, която поглъщаме, е същото нещо, което издишаме към публиката. Това всъщност ни държи едни събудени, непримирими хора, надявам се. Аз лично олегналия и уседналия начин на живот не ми е приятен. Такава натура съм. И мисля, че огромното ми желание да видя бъдещето също ме държи едно събудено дете в мен, което да, е още по-важно за професията. Да, но веднага питам, какво море е Елена Петрова днес? Не съм до колене със сигурност. По някой път е много синьо, приканващо, но също така, колкото и да е приканваща преградката на синьото море, някой път е доста опасна. Може да те въвлече в необятни бездни и направо да си отидеш в Марианската падина. Не знам, може би хората, които съм ги заливала и съм ги повличала, трябва да кажат, но със сигурност след това излизат преобразени. Както се казва, ако Елив Шафак го казва, не аз, ако преди любовта и след нея си един и същ, значи не си обичал достатъчно или правилно. Или... Добре, а какъв изгрев си според тебе? Моето индианско име е Черна Луна. Не знам, не знам какъв изгрев съм. Мисля, че красив, надявам се, и той има един изгрев. Всъщност един единствен. Единствен изгрев съм. Добре. Какво стана, какво се оказа за тебе приятелството? Ами, нещото, без което няма как да продължиш да живееш и да се изградиш като човек. Приятелите са тези, които ти сглобяват твой човешки пъзел. Но в същото време, ти когато си ги избрал, ти даваш своето ДНК върху тях. Тоест, ти си разпознаваш твоите приятели. Аз нямам нужда от проверка, аз се ги разпознавам. Не казвам и на твоите зрители, че не съм имал разочарование и предателство. Това е най-тежкото и много трудно за преодоляване. Обаче пък това те научава не да бъдеш по-силен. Въобще не харесвам фразата, всичко, което не те убива, те прави по-силен. Напротив, всичко те убива. А коя е? Да. А коя е ролята, която те направи Елена Петрова? Но която си безкрайно благодатна. Ролята, с която тръгна в сърца, към сърцата на публиката. Аз започнах в киното с Граница, след това Козия рок, Пътуване към Иерусалим, всичките сериали, които съм снимала. В театъра е може би от последните ми, защото всеки път, когато си изграждаме една роля, всъщност създаваме една нова Елена. Намирам се на ново, което е прекрасно. Не знам дали хората ще го разберат, но ние сме толкова някой път страхливи, толкова изплашени, толкова трудно намираме начин да излезем от всичките ни депресивни състояния, когато си изгражда роля, защото съмнението е нещо, което спохожда изграждането на всяка една роля. И в момента, в който се получи, мисля, че се раждаме на ново. Как си отива годината? С каква оценка от Елена? Щастлива ли беше годината? Имаше ли много роли? Позакри ли себе си отново? Ами да, аз направих тази година една много хубава роля в театър Българска армия. Жан и Беатрис с Иван Радоев играем. И толкова силна драматургия преминава се през всичко, което има в живота. Тоест ние си изиграваме животите, но всичко, което може да се случи между двама души, включително и до смърт. След това възстановяваме много от пиесите и продължаваме да ги играем в Мелпомена. Предстоят ни нови проекти. Не искам още да казвам, защото сме ноември месец, нали, месеца на Скорпиона.
И ми се иска да поизчакаме, докато си дойде края на годината и тогава да си, въобще ако си правим равносметки, както се казва, човек ако иска дъгата, трябва да приеме и дъжда. И ако трябва за финал да понесе своите новогодишни пожелания на зрителите от Минути за култура, които те обичат така, както аз те обичам, защото аз съм Скорпион, така бележа моите зрители, но и ти си Скорпион. Добре, ще кажа нещо, което много обичам. Най-дългото пътешествие, което човек извървява в живота си, е 45 см. От главата до сърцето. Тоест, пожелавам на всички да намерят възможност за истински добър баланс между сърцето и главата си. Да се опитат да здраво да се държат за човека, който ги води и да оценяват това, което им се дава. В същото време, когато те дават, да не изискват обратно. Да се върне това към тях. То винаги се връща в един момент. Страшно егоистични и много очакващи сме станали. То е всичко, което правим да се върне в момента. Ами не е така, изисква време. Тоест, ти не можеш да поставяш условия на щастието и на любовта. Те просто трябва да се случват и най-вече здраве. Защото хората, колкото и да имат всичко и да притежават всичко и да са постигнали много неща в живота, не могат да бъдат истински удовлетворени, което е много важна дума за 21 век. Наистина да работиш това, което обичаш и да имаш удовлетворение, ако не са здрави. Така че им пожелавам да пазят усмивките на лицата си, да има хора, които да предизвикват тези усмивки и да имат на кого да дават обичта си, да казват обичам те. А ние, те ще получат най-голямата скорпионска прегръдка и целувка, нали? Към тях. Защото сме скорпиони. Да. Този човек. Благодаря на Елена Петрова и от вас. Име? Стефан. Възраст? Средна. Килограми? Нормални. Парично състояние? Достатъчно. А семейно? Щастливо. Щастлив баща? Да. Щастлив съпруг? Абсолютно. Щастлив играч на покер и на още нещо? Не, на покер не. Не съм хазартна личност. Не си хазарт? Не. Авантюрист ли си? Обичам сигурното. Авантюрист съм, да. Обичам предизвикателството. Коя роля направи Стефан Рядков, толкова популярен и обичан? Желю Желев. О, с нея ли се гордееш? Да. Годината, когато се отива, щастлива ли беше за тебе? Да. Доволен съм от това, което ми се случи и се надявам, че новата ще ми донесе още по-големи предизвикателства и успехи. Не се умори да се смееш, да плачеш и да радваш публиката. Никога такова нещо не може да ме умори. Как подреждаш театър, телевизия, кино? Както дойде. Великолепен отговор и нека да получа твоето откровение и пожелание за нова година. На зрителите Минути за култура на телевизия Черно море. Преди всичко здраве, усмивки и широки сърца. Подари ни най-щастливата си усмивка. Стефан Рядков. Силвия. Добър вечер. Зодия. Дева. Години. Това не се пита. Как можах да се олея? Сто. Семейно положение. Разведена с дете, съжителство без брак. Всичко си казвам. А колко е хубаво това? Паричното състояние? Неприлично. Неприлично. А лека кола? Най-добрата. Бяла, бърза и яростна. О, това е невероятно. Не умеете да шофирате? Или имате шофьор? Непрекъснато се уча, защото знам, че един тон желязо си е един тон желязо и това е повече отговорност. А живот добре ли ви учи? Живота е моята висша академия, за която се надявам накрая да се окажа лауриран отличник. Ролите ли правят Силвия Лулчева толкова изразителна и на телевизионни екрани, и на театралната сцена, и на филмовата лента, или обратното е? Много сте щедър към мен. Надявам се, че аз с собствените си стремежи за някакво
порастване, да го наречем духовно, допринасям нещо за естествеността, чара, обаянието и дълбочината на своите образи. И така намирам публиката, с която да можем да си говорим на този тънък език на изкуството. От толкова много роли, които има зад гърба на Силвия Лулчева, която според нея е направи и изстреля в звездното пространство. Не се чувствам в звездното пространство. Дай да зададем въпроса по друг начин. Добре, ролята, която няма да забравиш, защото те е направила истинска актриса. Аха, в такъв смисъл работния процес, който ми е бил много приятен, може би, да. Трябва да. Много съм щастлива, че успях, въпреки че съм негова ученичка на, Бог да го прости, Илия Добрев, да се срещнем и на професионална сцена, той като моя режисьор в Милост за мама. И им беше един наистина много пълноценен творчески процес. С гордост и с радост мога да кажа, че това, което последно се появи този месец май на сцената на Младежкия театър, е под режисурата на, чуй ме внимателно, Малин Кръстев, който всички познават от телевизията и от театралните му работи. Вече е разпознаваем и като драматург. Това е втория му режисьорски опит и аз наистина много се радвам, че въпреки страховете ми, че няма да мога да се справя всичките ми най-човешки и женски страхове, му се доверих и работата ни беше пълноценна, ползотворна и божествено приятна, а това, знаеш, не се случва често в професията. С една дума, годината, когато си отива, е щастлива за Силвия? Да, щастлива и много бих се радвала и тук да гостуваме, да може да го види колкото се може повече публика, защото това е спектакъл, който наистина докосва, казва се като трохина прозорец, по големия, ненадминат, все още жив, Нил Саймън. Това ще се случи до година. Какво пожелавате на себе си и на зрителите, които в момента ни гледат? На себе си и на зрителите пожелавам здраве, много смях, мъдрост, да не се лишават от очарованието, да пробват, да искат, да експериментират, да търсят новото, различното и да се доверяват на хората, на които на пръв поглед не са склонни да кажат да, аз ще играя с вас. Да си позволя една предновогодишна прегръдка заради зрителите. Ето така, един до друг заради вас, уважаеми телевизионни зрители. Честита нова година! Снежанка, дядо Коледа. Внучка, добре, благодаря. Усмивка 24 каратова. Килограми достатъчни. Популярност още по-достатъчно. А как се казвате всъщност? Любомир Нейков се казва. Сериозно? Да. Цял живот сте бил Любомир Нейков? Да, от мъничък. Така, а колко роли сте изпълнили до сега и с колко имена са се появявали? Трудно ми е. Не са чак толкова много, но не са и малко. А има ли роли, която направи Любо Нейков толкова популярен и обичан от поколение българи? Телевизията? Телевизията. Телевизията със сигурност, както едно време... Това достава ли удоволствие на Любо Нейков да манипулира зрителите с многобройните си образи, било то в женски или в мъжка одежда? Не, винаги съм се интересувал това да се забавлявам и да забавлявам публиката. Само това ме интересувало. А нещо натъжава ли Любо? Дали ме натъжава? Да. Еми натъжаваме, да. Като всеки нормален човек, като виждаш какво се случва в държавата и че не върви така както ти си иска с вълшебна пръчица всичко да се оправи изведнъж. Но според мен върви в правилна посока. Това събужда ли лошия българин в тебе? Не. Ние сме си лоши генетично, така че стига толкова. А щастлив се проклие, Любо? Да, да, мисля, че да. Обичам баща? Мисля, че да. А комшиите? Всичко е наред. А любовниците? Нямам. Въпросът с повишена трудност. Това беше просто закачка. Как измина годината за тебе? Ами в много работа, много тичане, добри проекти и мисля, че в крайна сметка добра работа свършихме. Писна ли ти от хъшовете или не? Не. Съвременните хъшове? Не, не, не. Винаги не. Трябва да има, трябва да е шарено, пъстро. А трябва ли да има комици в България, в политическия живот и в обикновения? Ами в България има достатъчно много комици, особено тези в парламента, те взеха и нашите роли и станахме още повече. Това голяма съпротив или голяма конкуренция? Много голяма конкуренция, виждам аз. А май няма да ги огрее. Еми, не знам, поне се опитват и се справят доста добре. Постоянно са на екран, с смешни неща, с така доста комедии в ефир.
Има ли вероятност да видим любов в сериозна трагична роля? Стига ни е размивал. Да, има няколко режисера, поне двама, които така са ми се наточили много откъм... Хареса ми глагола наточили. Да, откъм от към драматичната страна искат да ме видят, ама живот и здраве. Добре, това, че играеш все хубави култови роли, те прави още по-привлекателен. Дори не мога да реша дали си любимец на малкото, на средното или на по-голямото поколение. Просто българите те обичат. Знаеш, а ти... доскоро си мислихме, че сме от младите актьори, но като се обърнем назад, като виждам на колко сме години, вече не сме от младите актьори, така че категорично трябва да дадем път на по-младите и да си дадем равносметка, че вече сме към чичаците. Какво си пожелаваш на себе си и на зрителите, които гледат Минути за култура? Много усмивки, да бъдат здрави и да бъдат толкова сериозна публика, каквато е варненската публика. Да. И благодарение на театър Българан, ако тя ги няма, тези събития няма да бъдат реалност. Да, Влади прави големи усилия от много години насам. Мисля, че е изместил функциите на едни други хора, но наистина варненската публика се среща с едни от най-добрите, да не кажа най-добрите представления тук на варненска сцена. Така, това е великолепно. Пожеланията ти за нова година как звучат? Много танци, много любов, много здраве. Да бъде... Я пак повтори, танци ли казвам? Да, танци. А ти обичаш ли да танцуваш? С теб да. Ти си много голям тежката стъпка. Много голям танцор си ти. Пожелавам на варненската публика да бъдат обичани и да обичат много. Добре, подари ни нещо с щастливата си усмивка. Може и аз до него. Как е възможно това? Така ви пожелаваме честита нова година, уважаеми телевизионни зрители. И не забравяйте пътя на храма към Мелпомена, а там те първо предстоят събития, театрални и други. Какво да го да им кажем? Еми, това е достатъчно. Много ти благодаря. Благодаря за всяка година. Добре, на здраве. На здраве. Това ви предложих в Минути за култура, уважаеми телевизионни зрители. Дано да са останали доволни. Ой, още зрители идват. Идвайте, идвайте насам, защото така се множат театралните... Фенове. Да. Ето ни. Обичам ви до тук.